Усещате ли, че в последно време работата ви куца? Недоволни, защото тяхният гел се е отслоил, имат счупени ногти. Това ви кара да се чувствате виновни, разочаровани от работата, готови да се откажете от тази професия. Не го правете. За всеки един проблем си има решение. Един от основните проблеми при всяка една стартираща маникюристка е липса на увереност. Увереност в това, което правите. Един добър курс може да ви даде този тласък и вие да се справяте в работата си като истински професионалисти. Наистина това е много важно. Това е нещо, което продава. Това е нещото, което връща клиента при вас. Затова е изключително важно обучението. Особено базисното обучение, защото то ви дава старт в тази професия. Винаги съм казвала, че базисното обучение е най-трудното, защото трябва да се въведе един курсист от А, Б и така, докато той стане един професионалист във времето. Защо I&D Academy? I&D Academy е онлайн школа за маникюр, педикюр и ногтопластика. Освен онлайн обучение, ние също предлагаме комбинирана форма на обучение, както и присъствени. Школата датира от 2021 година. Време, за което ние постигнахме наистина много добри резултати. Време, в което са завършили стотици курсисти, които вече се реализираха. Много от тях вече са с отворени салони. Имаме такива, които са и спечелили награди на състезания. Смея да кажа, че този метод работи и вече наистина толкова години се доказва на пазара като метод за обучение. Какво е точно онлайн обучение? Онлайн обучение е видеоръководство, което ще ви напъти в професията маникюр, педикюр и ногтопластика. В модулите имаме много, както теория, така и практика. Удобно е за мои последователи, които няма как да дойдат тук в академията в Русе да се упражняват. И смея да кажа, че това нещо може да се случи изцяло онлайн под мое ръководство. За което аз ще изисквам от вас упражнения, много упражнения, които във времето ще изчистваме грешките и корекциите. Ще се изпращат снимки и видеа, които аз при грешки ще ги коригирам и съответно вие при следващите и при изпращането на следващите снимки, обикновено аз вече забелязвам, че вие тези грешки не ги правите. Обучението е процес. Процес, през който вие преминавате през много и наистина много грешки, сблъсквате се във времето с изключително много проблеми, които заедно ще решаваме. Ако и вие искате да последвате необятния път на маникюра и на професията, мисля, че сте дошли на правилното място. I&D Academy е мястото, където вие ще стартирате вашата професия. Вашата професия, която аз ще ви напътствам през цялото време. Ще преминем едно трудно начало, в което аз ще бъда до вас и ще ви наставлявам за всяка една стъпка във вашето развитие. Ако и вие искате да ме последвате, заповядайте при мен. Гарантирам вашите успехи.